Здравейте! Днес реших да направя клип с 15 так въпроса, на които ще отговоря. Първия е как се казваш. Казвам се Кристияна, но близките и приятелите ме наричат Криси. 2. Откъде си? Аз съм от Долни Дъбник, близо до Плевен. 3. Любима песен? Нямам такава. 4. Любим филм? Бързи и яростни. 5. Любим певец? Не съм се замислила, така че нямам. 6. Любим цвят, светло-син и светло-зелен. 7. Любимо животно. Харесвам коалата, също и декоративните зайци. 8. Любима храна. Обичам спагетите и пицата. 9. Какъв е твоят телефон? Моят телефон е Samsung Galaxy Young. Ето, с кълъвче. И да. 12. Имаш ли брат или сестра? Не, нямам нито брат, нито сестра. 13. Какъв е твоя девиз? Имам два девиза. Първия е мога и ще го направя. И втория е не искам да съм добра, искам да съм най-добрата. 14. Слагаш ли си грим? Не, твърде съм малка, за да си слагам грим. И на моята възраст децата, които си слагат грим, изглеждат доста... На мен поне не ми харесва как изглежда. На толкова малки деца като мен да си слагат грим. Може би само си слагам гланц на бочко за деца, за напукани устни. И 15. Последния въпрос е любим предмет в училище. Ми се отдава математиката, за това е тя. И да, това бяха 15 так въпроса, на които отговорих. И дано са ви харесали. Ако искате да ги направите, можете. Вие сте. Ако ви е харесало, палец нагоре, ако не ви е, надолу. Довиждане!